отново и да направят интересни неща в предни позиции, тъй като остават по-малко от 10 минути до края на редовното време. Велковски към Георгиев нагласи с топката за изстрел. Доста активен е след като се прехвърли от ляво Видов, но далеч по-опитни от него. Виктор Попов го надхитри, можем да кажем. Сега един от младите в състава на Арда, Теодор Георгиев, комбинира с друг съди от ляво. Разменил позиции с прекъснато подаване от Хайн, но грешка от Видов и извърши нарушение срещу Попов. Жълт картон, своя флаг страничния съдия. По-опасно положение за Ботев за втората част, създадено от Велиан Видов. Не получи най-доброто подаване. Все пак подпомогнат от своите съотборници, топката остана в Ботев, но за момент, защото Димитър Велковски подхваща атака за Арда. Подаване към Бурака Канджа. Добра възможност за Арда. Игрови минути в последните мачове младежкият национал на България. Димитър Тонев добре се пребори от дясно. Топката е удар от вратата. Нови добри действия на Велковски. Комбинира с Георгиев. Още един от младите сега става на Арда, за да достигне топката и до Акинтола. Добри финални минутки и за гостите. Бурака Канджа. Постепенно взеха да стават и по-активни юношите на клуба в двубоя.